И здравейте, хора! Аз съм Пламен, това е Gamer Vlog. И днес... Де проблема, както ли. И днес ще ви покажа как да сложите background music на Camtasia Studio 6. Значи, първо е нужно да изтегнете Audacity. Така. След това и library-то. Така. От тук го теглите ето това. Така. Всичко става много лесно и много бързо. И ви е нужна и още една програма, а именно формат Factory. Мисля, че повечето хора я има, защото е страшно полезна. Така. Както и да е. Натискате в Audacity. Тъй. Така. Ето това ще ви покажа. Натискате файл и Open. Изберете се на песенонче и бънчетая. Така. И ето и в целия тон. Това е в пълния тон. Това е пълния тон. Така. От тук е това. Намаляте го е до толкова. 27 според мен нормалното. И чуйте. Мисля, че е достатъчно. Ако искате, можете и още, например, до толкова. Ето. Но аз ще направя на 27, защото така е според. Даже на 25 така. Така. След това трябва да спрете. След това натискате тук, след това натискате Export Selection. MP3 задължително. Изберете с някъде и запиши. Натискате ОК. На вас това няма сега, защото аз имам абсолютно също. Както ли е? Натискате ОК. Започваме се експортва. Експортинг! И готово. Така. Затваряте го. Така. Ето и е писаната. Така. Това е. Сега, ако си мислите, че писаната не работи, се бъркате много. Мога да кажа. Натискате Open. За да сте сигурни, али ако не ми вярвате. Натискате All Files. Ето. Ето. Така. Сега отваряте формат факторите. Фактория, както и да е. И натискате аудио. Както виждате, тя е мултифункционална, може аудио изображение към аудио файлове, към видео, към изображение, към такива формати, така че е мултифункционална и ви я препоръчвам горещо. Аз се ползвам, натискате All Files. Така. Ето. Окей. Старт. Виждате, тя започва да се конвертва. Става много бързо, пък и мисля, че не ви е огромен проблем. Ето го. Готово е така. Махаме я. Така. Това е. Отиваме където е директорията на песента. Добърка се. Ето я. Това е. Така. Отваряте си към тасията. Отваряте с файла. Ще се върнем с малко. Така, вече го спрях, нали, за да видите. Отваряте с файла, който би трябвало да е ето този. Ето този, да. Така, отваряте го. HD задължително. Искате Import Media. Отваряте там, където ви е. Ето я. Песничката. Так. И ето е нея. Вече го пушите. И здравейте, хора! Аз съм Пламен от това. Така, тук се чува по-слабо, защото говоря доста силно, както виждате. А това не го гледайте, това му и при мен да е бъдното. Това е Gamer Vlog, но... И днес... Ето, мисля, че чухте. И както е, така... Това от мен за това видео, гласувайте, коментирате го, не се задължително. И това от мен